Искам пак да съм руса. Не ми отива меден. Мале, как си изгорих косата. После отрязах. Черна, черна. На Адриана ли има много и отива. И на мен ще ми отива. Време е да стана червена. Аз обичам да се обличам в червена. Аз ли да се направя такъв цвят? Кажеш да, какво мислиш? Руса? Не. Тая от Jurassic Park много и отива медено. На мен дали ще ми отива? Медена? Не. Бе ти какво разбираш? Много ми отиваше русо. Просто фризерката не го направи. Някак си го бяха дебели. Не почваха откъдето трябва. Баляжите, не знам. Баляжи. Помниш ли ми налепът? Ужас! По-тънки. Искам промяна. Писна ми да съм се изкъстеня. Сега идва нова година. Искам ново начало. Розова. Може с виолетови тук отдолу. Аз съм Илана, професионален личен стилист. И ако искаш и ти да спреш да се чудиш кой е най-добрият цвят за косата ти, да харчиш пари и енергия, да чудиш кой е най-правилният цвят за косата ти, ако ти писна да я съсипваш и гориш, и все пак да не е еднообразно. Да знаеш точно какви цветове ти отиват. Също каква стилистика. Може да запазиш за себе си или подариш на любима жена. Индивидуален цветови анализ в лични. Има ваучери.